Да, леле! Чантичката с дива крава. Това луда крава. Ти ме убиваш просто, не можеш няма да показваме картата ми на камерата. Не, аз ще видя само достатъчно, да. Защото все пак, нали, това е конфиденция. Виж, между другото, от колко време мъкна това за Емануела, съм го донесла от Генуа и сега не можем да се видим да й го дам. Дай твоята лична карта, остави Емануел, ти такава бомба ми хвърляш. Добре, може ли ние седим правилно половин час интервю, ти си трябваше, щеше ли да ми кажеш, ако не беше станало това? Кума ли са съм аз? Ама не, щеше ли да ми кажеш, ако не беше тръгнал така? Няма да показвам на камерата. Ивайло Иванов. Ма пише ли къде си роден? Попово. Мани майтапа. Ти ме убиваш, бе, човек. Еми, това е това горещо. 73-ти набор, верно. 24 декември. Ма ти ли си Ивайло, верно, в детската градина? Еми, аз съм, не ме Ма бутна от една пейка. Да разкажеш цялата история. Аз нямам спомен. Ти помниш ли го? Аз това го помня като бял ден. Много малки, аз нямам спомен. На мен майка ми каза. Сега ли ти кажа, като кажа, че дъждеш горещо ли преди годините? Не, по принцип, когато ти стана популярна, тя ми каза, ти знаеш ли, че ти на Венета си чупила ръката. Не мога да повярвам. Добре, що не ми се обади да ми го кажеш това нещо? Ето бе, не си го казвам. Не, направо помислих, че те са накарали това нещо. Обаче те пък не знаят, че дядо ми... Те не знаят, че дядо ми ще ти чупи ръката. Аз ти го казвам. Не, това е бати готиното преживяване в момента направо. Аз начало си помислих, че те нещо са накарали и така се да не мога да такова. Аз ще разкажа историята. Не съм казал. Аз ще разкажа. Аз не помня, не знам. Аз сега. Детската градина. Не помня точно коя група бяхме, обаче там имахме така, както детската градина в Попово, имаше една църква с една градинка отпред и там ни извеждат на разходка и аз съм една пейка. И момчетата идват и ме канят на гости в тяхната къща на печени... Кои момчета? От групата от детската градина. Няколко момчета. Ела на печени, примерно, гълъби, ела на печени прасета. То няма печени прасета, но нали на гостите канят да ядеш. Аз не искам. И накрая Ивайло ме дръпна от пейката и аз паднах от пейката и ръката ми се щупи. Но ти ли си този Ивайло, който ми щупи ръката? Да. Добре, що си ме дърпал от пейката? Не знам, аз не помня. Ела бе, Венче, нещо съм те викал. Как може, бе? Майка ми каза, че съм ти викал, ела бе, Венче, ела. Тя майка ти не е била там, не е видяла как точно си ви щупи ръката. Ти ме дръпна, ако си ти наистина Ивайло, по лична карта си ти. Дръпна ме. Добре, ти никъде не си казал по интервюто, че си от Попово. Навсякъде, за пари Варна. Има го. Не, аз не знах, че си от Попово. Аз ти па да не би да тръбиш, че си от Попово. Да, винаги като ми отвориш в нашия ногоещ сайт, на първо място пише родена в Попово. Това никога не съм се срамувала, никога не съм укрила. Мен като ме питат откъде съм, казвам, че съм родена в Попово. Аз ако знаеш, че си от Попово, ето тук като седам една от нам, ще тръгне разговор. Ще го направим едно друго интервю. Но аз знаеш, че имам една така огромна снимка и още там в детската градина са ме обличали като момиченца. Сериозно? Да, облечен като момичен, с едни чорапки до тук, с едни корделки, с едни руци букли, с една рокличка. Да изродскаш някакви. Аз я имах, но просто по самолетите нямаше как да я мъкна. Тя е огромна в рамка, сложена. И сме били в една детска градина. Да. А ти до кога си бил в Попово? До колко? До 5-6 годишни. Аз на 7 години, ние пък София, ти си къде във Варна си отишъл. Виж как ни се разделят пътищата. Да. И след историята, нали, че дядо ми отива в дома на Ивайло да го търси, да му щупи ръката. Тя дойде, дигна скандал, искаше да те бие. Да ти щупи ръката, както ти си ми щупил на мен ръката. Ще му щупи ръчичката, да. Леле, не, аз трябва ще кажа на баба ми дядо, да гледа това правя, те заспиват обикновено по-късно, но сега да видят кой ми е щупил ръката. Ти си ми щупил ръката, не мога да повям. Ето, знаеш ли какво се е случило? Дядо ти като е дошъл да ме бие, ме е стресирал и сега съм травестит заради него. Това не го излъчите! Гордия ми дядо, не! Как ми извъртя гадно и подло? Не! Не, моля ти се! О, леле, майко мила! Не е истина. Не е истина, това аз просто разбираш. Седя сега тук и не мога да повярвам. Видяхте личната карта? Историята, понеже ми се случва, те нямат къде да я знаят. Защото аз пак половината съзнание така ми е в главата, дали те не са накарали. Призоваваме всички от град Попово да ни поканите. Ето тук ние ще дойдеме на някаква сбирка на града, на детската градина или на детската градина да организират на 74-ти, на 73-ти набор, да ни поканите. Много искаме да дойдем. Нали ще отидеме? Да. Що не ни канат нас? Не съм от... Знаеш, сега ще кажа от коя... Не се смейте, бе! Това го казах на шега.
Ти представяш, ти с скандален имидж на скандална водеща, аз с скандален имидж на скандална водеща. Вече трябва, която телевизия си търси водеща, да ходи в детската градина в Попово, от малки да инвестират. Договори и после ги взимат. Виж, кой знае колко деца те може да са закрили вече, да са се изцелили. Ще отидем да проверим ние. Хайде. Ще отидем. На мен ми е близко, на 160 км от Варна. Ще отидем. Добре, чакай сега вече за тебе да говорим. Добре, стига за мене. Сега ти си ни на гости днеска. Ма кметът да вземе да ни покани да ни направи почни граждани. Ма как Ама да ти се не беше кандидатка за общински съветник. За кмет шаха да ме издигат. Да, предложиха ми се, обадиха ми се. Ама ти не се съгласи. Защото аз как да се остава работа? Аз бях кандидат за общински съветник. На Попово? Не, на Варна. На Варна. Мене ми се обадиха да ме канят да ме издигат за кмет на Попово. Това ще стане страшно. Аз и във Варна имам рода, ама тази тема да няма зачекваме, че ми е много болезнен. Аз Варна няма обичам по една друга линия. Хубаво. По другата семейна линия там, да не отиваме. Няма да разваляме хубавия разговор. И откъде, да се върнем на въпроса, откъде тръгнеш чупената ръка, да се върнем, ти от малък, това си ми беше въпроса, от малък си обичаш женските дрехи. Както се оказа, че са ме обличали в детската градина, защото ти как, че имам снимка, но едва ли това е оказало някакво влияние. Не ти казвам, че съвсем така импулсивно, случайно стана. На колко години така осъзна, че... Когато... Не за дядо ми, сега не връщай пак. Не. Когато ти казах, че там си правихме купони в това заведение и се обличахме на майтап, се оказа, че може да имало някаква драма в тебе, ти да си го потискал, години наред да се чудил, да се облека или да не се ли облека? Не, аз никога не се тързая, нямам никакви вътрешни тързания. Единственият ми, може би, комплекс е, че обичам и искам да забавлявам постоянно хората и да ги радвам и се стремя да им се харесам с всичко, което правя. Иначе съм адски освободена личност и нямам никакви вътрешни тързания и винаги постъпвам точно, правя винаги това, което вътрешно ми се иска. Никога не се сяма да стане ли, да не стане ли, ма да отида ли, ма да не отида ли, ма да се сложа ли перука, да не се сложа, такива неща не е имало. Не е имало някаква тежка драма, съвсем на майтап, си тръгна съвсем на шега, започнахме. Оказа се, че можем да го правим, че е интересно, че хората се кефят, че на нас ни е готино и че можем да правим бизнес от това. Значи удоволствието и бизнеса в нашия случай вървяха ръка за ръка. Мисля, защото е готино. Ние се забавляваме по този начин и ни е весело. Добре, ти по това време вече имаш ли си така интерес към собствения пол или до тогава си спеш с жени? Интересуваме дали обличането на женските дрехи е отключило в тебе нещо, да имаш привличане към мъжа? Не, никакви отключвания. Едното няма нищо общо с другото. Не ти казах. Просто едното си е едно, другото си е друго. Всеки си... аз мога да оценя, аз оценявам красотата на... когато видя една жена, съм ти казал, че си хубава жена. Като видя една красива жена, винаги я оценявам, винаги забелязвам тия нейни качества. Аз се възхищавам на много красиви и поддържани жени, български манекенки, световни, както мога да оцени всеки красив мъж. Значи, добре, това го изяснихме. Не е имал нещо в твоето детство. Изключваме нямам никакви травми, не е имал травма. Дето дядо ти ме гонеше. Изключваме, нали, тази всичко. Най-голямата травма е от дядо ти нанесена. Изключваме това, но не е имало нещо, което така изнъж да се отключи от теб, ти да решиш от днеска почвам се обличам. Не ми е падала саксия на главата. Това е било като купон, забавление с приятели, който в последствие прераства в твоя бизнес. Нали? Към днешна дата... се готино забавление се. Към днешна дата изкарваш пари. Не колкото някои други известни травестити. Имам предвид, аз не знам сега Азис травестит ли да го наричаме или гей. Как е там правилно? Не е травестит. Това не се облича като нас. Погледам последните му всичките. Последните му предавания всичките като мъж, само малко грим. Това не е достатъчно да се травести. Има ли някакво така сравнование между вас? Какво сравнование може да има между нас? Ти си водеща, страхотен певец. Той, че не е кой знае колко добър водещ, то на всички е ясно. Добре, че има огромен екип, който да му помага. Никой не може да се, колкото и да си надарен вътрешно, никой не може да се справи от първия път и от първата година да направи перфектни шоу. Но въпреки това, той е интересен.